Здравейте хора, днес съм с майка ми и отиваме на Пепко, той е там отстрани, за свичър. Че вече става по-прохладно, сега може да свети силно като на клипа, ама доста сега прохладно. Ето го е там долу Пепко, много здраво свети. Ето, влизаме. Само дано да има хора бузата, която исках. Ето хора. Същото. Много хубаво. О! Това е яка кола. За 18 лева. Какво е това, бе? О! Ще пак да му дръпнем косата. Има такова. Тук до елхата си слагаш и седи като готвач. Каква малка пощичка. Колко струва? 5 лева. Е тази много брутална тази тетрадка. Да, хора, това е тетрадка. Ето ги листчетата. Вижте, това е тетрадка. Вижда ли си гринш тетрадка? Аз не. Това пак какво е? Някаква лисица. Аз не бях това. Ето, то са сложи. Не бях аз. Майнкрафт. Качки. Трейдинг картс. От Монг. Можа. Някакъв влак. Има и чеклички. Аз ще си намеря мой. Няма ли тези чернички? Те са зайчета. Точно чернички. Идеално. Тук вече. Хора, вижте. Лапка. Слага за батерии. Ама антистрес. Да, не, те не светят. Не се натискат. Фейгън, хора, това е такова. Играчка, да не помисли, че е истински. Ето, нищо не става. Много яка е играчка. Има... Хора, търсим пробна. Няма пробна. Къде? Намерих. Да. Айде хора, чао. Ще се видим като го сложа. Ето ми. Ето ми ауфита сега. И... ето ми ауфита сега. И ще се покажа, когато си го примеря. Ето хора, ауфита ми сега. Мисля, че е брутален просто. Трябва да го вземем. Чакай да се покажа на мама. Тя иска да се види. Айде сега ще видим. Хора, обратно съм с ауфита ми. Къвто си бях. Това е хубава буза. Аз ще взема. Опа. Ла-ла. Вижте каква е яка. Взимаме. Колко струва? Взимаме. Щом е хубаво и удобно. Супер. Merry Christmas, whatever. Айде. Чай. Хора, ще вземем този брутален пистолет. Мисля, че е идеален. За война ще иде. Вкъщи. Добре, да ходим на касата. Да. 3 плюс пистолет, small pistol, коректно, пластмасово. 3 лева.
21. Не си пистолетът, извинявам. Айде, излизаме. О, какъв гигантски самолет. О, пиче е много здраво. Еми хора, надявам се да ви е харесал клип. Това беше с майка ми пазаруване на Пепко. Желая ви приятен ден. Чао!